Дядо с водица, изгубил си ръкавица. Там издрала на полана, малка мишица гризляна. Ръкавичката видяла и на кофичката спяла. Ей, да мокър и да плашен, тича заю в горица. Спира по напътя праше дядовата ръкавица. Който там се получи, нищица гризива. Кой си ти да страх ме фана? Аз съм заю седно в горски. Рия се оплаши думи горски. Тая толкова ръкавица ми ги намери, но да плаха душите. Yes. My cat is little steamer, Mama is singing a dreamer. Малко Лиса идва. То без нея дели бива, но след пътя се посмива. И лукаво се подсмива. Кой е в тая ръкавица? Мишка, маничка гризива. Трудно, топло се почива. Заю, баю, седногорски, Корея се оплаши думни хорски. А ваша милост кой е и защо ни безпокои? Аз съм плахната лисица. И желая да стопне на расата по моя палица. Ръката хвилозина, мама ми си ни размина. Тръгнал Бочо от гората, по работа селата, спира по пътя прашен, гладен, настървен и страшен. Ръкавичката наглежда и по души се навежда. Но сеща шава, запитва той тогава. Чия оплашена, душито, кои ще се в тоя ръкавица? Тук на топло си почива малка мишчица гризана. Заю, баю, седногорски, Корея се оплаши думи хорски. Още басата кумица, светлокожата лисица. И ми васа милост корен, ще не безпокои. Аз съм Кънчо Вълчо от Балкана, желая Бог да ви стана. Макар да няма зина, но нали си ни роднина. Всички се сещат, цяла земя на соляна.
се тая каписа. Топло си почива, малка мишката призива. Саю, баю, седногорски, лие се отлачи думи горски. Осте вашата комица, зато козата лисица. Кунчо вълчо от Балкана, ами ваша милост кой е? И защо не безпокои? Аз съм лошила месана. Кой желая да ви стана? Не. Макар ме развива, и роднина. Събрали се те другарски, разположили се царски. И ръкавичката на дома или се отворили дома. Дядо от Златица се завърна да потърси своята топла ръкавица и вървейки, кашляйки насред пътя той се спира и душата му примира. Сърце му се разтреперва, гледа и не вярва, ръкавичката му шава, миша глава се подава и опашка от лисица и парченце от ушенце, едно къще кожух мечи. Светят остри зъби нечи. Какво мислиш, бре, човече? Дядо сам на себе си рече и ръкави си запретна и стоягата удари и повтори и потрети. Вечерта